Да. Добре, аз съм Християн и аре бай. С бандикам обаче не мога да се снимам. Трябваше да си изтегля прап. Днеска се мъчихме цял ден да го изтеглиме, ма нещо не стана. Тук съм в YouTube нещо. Да, обаче не мога да снимам на големи екранища. Има нова година. Живи, здрави, много щастливи. Човек поудяли? Любени, Поудяли. обичани, каквото там се. Еми, ще снимам на ден. Знаеш? Да, всеки ден. Какъв е проблема? Ама не обещавам. Добре, и това беше всичко от мен. Чао. Демек? И всичко там. Ами най-много, ако можех, щях да снимам на лига, но все пак не мога, затова. Да, ще се опитаме след видеото да го правим. Видеото свършва, така че... Пием още кафе. Да. И след един час Да. група пак ще дойде. Добре, айде, чао. Това нещо няма кой да го яде и да го пие. Чао и се абонирайте!